Здравейте! Аз съм Пепина, вие сте в магазин за подаръци Gifts на Солунска 32. Днес искам да ви покажа как да направите една много приятна картичка за вашите приятели. За целта сме приготвили няколко неща. Така, трябва ви един лист, който е с размер А4. В случая аз вече съм го разделила на половина. Може да е червен, може да е бежов, може да е зелен. Необходими са ви няколко неща, които предполагам, че имате в къщи. Това са парченца канела, която е изсушена и има много приятен аромат. Една сушена дюля, която предполагам, че през лятото сте приготвили, но дори и да не сте, ще намерите лесно в магазините. Тук съм си изсушила портокалова коричка, която съм навила на руло. Също така има няколко стафитки изсушени и една сушена череша. Нека да преминем към правенето на нашата картичка. Сгъвате листчето, което вече сте разделили на половина, така че да получите една тройна разгъваща се картичка. Едната част ще остане малко по-тъничка, по-тесничка. На нея ще направим нашата декорация. Това, което трябва да направите е да направите две дупчици с перфораторче, за да има с какво после да завържем нашата картичка към подаръка. Сега преминаваме към една оригинална част. В смисъл, ще прогориме краищата на нашата картичка, за да изглежда като състарена. За целта, освен живи огън, който съм запалила, ви трябва и една мокра кърпичка. Много бързо започвате да прогаряте и съответно да гасите нашата картичка, след което преминавате към страничките. Пак много бързо и прогаряте. Така правите с трите страни. След като сте загасили, получавате един малко по-нестандартен вид на вашата картичка. Преминаваме към декорацията. За целта сме приготвили отново топлия силикон, но може да го направите и с лепило. Залепвате си парченце плат на 2-3 места, без много да се притеснявате. Залепвате също ароматната канела. Правите го в посока, в каквато на вас ще ви е приятно. Също така и сушената дюля. Може да е круша, може да е ябълка. Може да добавите също малката череша. Изсушена някъде, да речем ето тук. Ще я сложим. Остават малки кончета, но те лесно се махат после, след като изстине силикона. Решавам да сложа две стафитки. Някъде. Едната ще сложа върху дюлята, а другата зад нея, да речем. Ако имате парченца, стръкчета карамфил, можете да сложите няколко клечици. Може да добавите, да речем, друга ароматна подправка. След като сме направили тези декорации, можем да направим една връшчица от канап или да речем от панделка. С канапа е по-добре, защото са естествени материалите. Завръзвате и към крайчетата на канапчето може да намотаете съвсем леко портокаловата коричка. Тя е изсъхнала, намотана, навита на ролце. Но дори и да не е, няма нужда да стягате много, защото тя просто ще се задържи. Така получихме една симпатична картичка, която смятам, че ще зарадва вашите приятели. Това е от мен. Аз бях Пепина. Желая ви весели празници!